Ще видим какъв си голям. Не мога да те видя, Бетонка. Къде си се скрил? Къде си се скрил? И ококорил. Муцуне. Муцунчо. Муцунчо. Ехо. Ехо, бозане. Айде, ядоси се сега. Айде, ядоси се. Ядоси се, ти чуме гусъде. Браво. Айде, стига вече. Айде, ето ти бива. Ето бива. Леле, че гладно това дете. Да, предсрочно ще те нахраниме сега. Айде, маниче.